Да, здравей. Здравей. О, приятели мой. Великият спад. Той е с теб. Той е този, който е с нас. Търсите бъдещето. Ще вдигна завесата на времето. Това е вашата съдба. Добре, давай. Погледни в очите ми. Твоята съдба сега лежи отвъд завесата на мен. Сила, която може би можеш да разбереш. Бързо помисли за това. Това е единственият изход. Радвам се, че те познавам, приятелю. Изгуби съзнание. О, чудесно. Заведи го там долу. Имам лошо предчувствие за това. Хей, включи светлината тук долу. Успя. Следващия път си сам. Приятели, празнуваме вашето пристигане. Аз Уилям, тук сме. Да ви помогнем с вашето прехвърляне. Но моля, останете седнали във вашите коли.